Oh! Acabei esse minuto que me dar esse totoque. Кой би се кръстил така? Аз? Данчо, ми даде 800 точки и благодаря ти, пич, лов за тебе. Ние още не сме започнали, а вече получих не знам колко точки. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Гари сме от Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOP.BG. Също така нещо интересно за вас. Днес от 18:00 съм нажил във Facebook страницата ми, ще играя GTA 5 Roleplay и този път ще съм с влана и педалите. И освен това ще играя с Преслав и Монстъра. Линк към Facebook страницата ми може да открите долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме, а сега приятно гледане. Добре, бориме се, казах ви за 1 милион точки. Имаме една десета от тях. Имам идея, за да ти е по-трудно, ми дай малко. Забавен си, Монстър, забавен си. Това не беше шега. Аз няма да ти дам, ти имаш достатъчно. Значи, двама българи на Сапедо, но не и аз. Добре игра, добре игра, ще го запомня. Ще те хвърна и със твой кош, ще те хвърна с тебе. Щупи това монитор, а... Насела при мен. Окей. Къде си бе, монстъре? Мога да изгася... Това е яко. О, здравей, малчо. Абе, ние къде сме? А, Педо, здравей! Пич, не, не! Всъщност, можем ли да преместим ето това и да заклещим вратата? Я да видим. Не. А, монстър, заклещих се! Монстър, заклещих се! Това се доближава до мен! Човек, аз влизам в него! Привличам го! Хора, какво става? What? Влязох в шкафа! Васил в шкаф. Васил в шкаф. Я да те видим, че той не мога. Човек, аз не се виждам! Аз съм в шкафа! Това е яко! Брат, не си в никакъв шкаф, ти теб те няма. Аз само те спектейчвам. Ти, ба, влизам следващия път в шкафа, при теб не ме интересува. Ама аз не исках, аз исках да го изблъскам, а той си изблъска в мен! Брат, ти не се виждаш отвън, нито един сантиметр от тебе не се вижда. Знам! Хора, това е буквално първи рунд, в който играя и бъкнах! Що за човек съм аз? Добре, аз си лягам да спя, брат. Лека нощ. Кеви ме как никой все още не ме забелязва. О, да. Къде си ти, бе, брат? Още съм в шкафа, брат. Директно ще... А, влизат за твоите ста. Виждам ги! Оп! Излезе! Браво! 5, 4, 3, 2, 1. Бум! Спечелих! Добре, айде сега игра, след като така брутално ме прецака да седя на едно място. Дай ми да убивам! Мачкай! Как да си махна трева? Как да си махна трева? Бързо ми кажи преди да тръгнеш на мен. Няма. Така, чао. Добре, готови за убиване. Виждам Дарт Вейдър. Уби Дарт ми Вейдър, останалите ги остави. Вие се разбили! Монстре, монстре! Споко, споко ще те оставя. Оставихте. Ама ти ме остави! Ама... Мръсната! Евкам, чао. Не, брат, стига! Ей! Няма втори рунд, ме убиват така. Не мога да си намеря как да махна тая чудесия, да... Нещо! Тук е тъмничко, има ли някой на кино да го водя, а? Кой иска да го водя на кино? О, здравей! Ей, това момиченце. Така, къде ще бягаш? Ела! Името ти няма да го коментирам. Ох, ама на това Педо му е по-лесно! Така, така, на къде ще бягаш? Ох, прескочи ме. Ама няма да ти дам да ме прескочиш още веднъж. Така? Добре, ето тук сега ще умре вече. Добре, мъртъв. Айде, това момиче умря. Тук няма никой, няма... Я да има в тази стая, шефската. О, момиче, здравей. Ела тука. Така, прескочи ме. Така ли? Васе.
Стой да го убия, де! Таванът ти е много по-важен. Така, мъртъв, къде е тавана? Тавана е горе. О, здравей, малчо, здравей! Ники Пищова! А, бутнах се във вратата! Прескочи ме! Ей, Маник! Саш умреш! Нали знаеш? Ей, тука са! Умираш! Добре, убихме го! Тъдъм! Ой, там горе има! Така... Елате, малки сладурчета! Елате! Добре, това педо ми помогна! Давай! Качвай се! Стоя изхода! Заоградили сме ги! Еми аз ще тръгна към тях! Добре! Спипам! Гоня! После се върни по пътя, по който... трябва. Опа, айде да умри! Готов! Я дви ме насам. Бум! О! Бум! Къде се бяха скрили тия гадини? Заклещих се! Чакай, отвори. Има човек вътре, давай, влизи. Ууу, той държи масата, мъртъв. Имам 14 секунди. Убил съм 7 човека, той е убил 12, ето затова казвам, че тази карта е трудна. Нищо де, поне мечтата ми се сбъдна да бъда мечка. Нямаш такова, педо. Видяхме, коце, видяхме. Добре, а тука защо не ми дава да вляза? Нали имаше дупка? Интересно. А, what? Перото е на свобода! Уби вече някой! Монстър, къде си? Ето те! Монстър е! Охо! Как да махне тази светлина отзад, ми да ми излиза от гъза, бе, брат? Перото! Излизай навън! Монстър е навън! Така. Ела да отидем при шкафа ми! Кво е това, бе, Хагрид? Не, Дарт Вейдър. Педото! Чакай. Добре, аз... Абе, аз тук не мога ли да бъгна? Не мога май. Ех, жалко. Хъя! Добре, качих се. Кеви ме, как този човек се качи горе, искам и аз. Хайде де, игра, моля ти се. Ааа, не. Ще взема да умра, по-добре да не го правя. Охо, Васе. Коце, здравей! Айде, чакам те да се качиш тука. Толкова си дебел, че дори не можеш. Добре, ще си правим подигравка с теб, очевидно. Ела сега тук. Няма да дойда. Как се пускаш в фенера, бе? Добре. Абе, това педо ли? Педо! Още едно педо! Ела тук! Две педота, брат! Не? Пляс? Ох, не знам на къде да бягам. Лошо ми е. Брат, имам някаква светлина, не мога да я махна. Ако знаете аз къде съм се скрил, човек! Я да видя дали се виждам! Така. Така не се виждам. Окей, изи. Кажи. Огледни нагоре. Сериозно ли се намерихме сами? Не пари ме! Не съм аз това. Ох, Кеви ме как сме се завряли на най-тъпото място и никой човек не идва да ни хване. А монстър ти как скачи там, what? Можеш. О. Не. Ти на долния етър. Не! Чао. Не! Ела ти ви тука, бе. Монстър е... не. Дебел свиняр! Хайде още веднъж. Чакай! Брат, мене ме пусна на място, на което не съм бил до сега. Брат, мен ме пусна до пилото. Как се стига до тук? What? Хора, вижте къде съм. Аз съм на 200 метра над земята, бе, човек. Не, 200 да е майде. Поне 50, 60, 100 ги има. Не знам аз колко. Как се бъгна в този кашон, искам и аз. А, Дарт Вейдър пуска варели? Дарт Варело му видя вече. Това са подаръците за Коледа през комина от дядови Дарт Вейдър.
Дедото Вейдро, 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 Вейдро. А Коце, да, чакай! Как се стига до тук? А, в смисъл, ти си цъкнал върху там, дето е един знак. Не, не, не! Нищо не съм цъкал! Еми, не знам, при аз като го цъкне, има праща тук, телепортвам. Аз тука си ме пусна. Абе, я да слезем. Искаш ли ти покажа сега? Айде, аз слез надолу. Уху! Педото е тука, педото е тука. Добре, води ме. Ела, ела. Аз ще го прескоча обаче. Добре. А, отвлече му вниманието. Аз съм горе сега. Добре, идвам аз горе, идвам аз горе, стой. Момчета. Да. I need your help. Сега пък за какво? Добре, код Сара, къде е този знак? Ей, трябва да се махна тук, педото, изчакай. Къде сте, бе? Къш, а ние сме отвън. Здравейте. Бягаме ли натам? Чакай, трябва, чакай. Избягаме назад. Дарт Вейдър отвлича количка! А, ти избяга натам! Не, аз не съм избяга. Където че Дарт Вейдър... О, Дарт Отивам, Вейдър, отивам. Натам, идвам. Идвам, аз идвам. Зад нас е пелотура, знаеш. Вратите не се отварят! Заклестих се! А брат, така никой няма да те види, нали знаеш? Човек! Монстъра се е скрил в камиона. О, видяхте. Не, не са. Видяхате? Не, не са, няма да ме стигне. Дебелак свиняра, мръсен ти загият гълбите да ти умрат патките. А, сега съм в... О! Да, от тук реално мога да се кача към покрива. Ето, от тук. Добре. Аз съм до перото, брат, ужас. Къде е то? Къде е то? Долу в киното. Това е тази стая? Чакай, има бутонче. О, изгасихме тока. Педунчо. Малък, сладък. Клошар такъв. По контейнерите ще ми се бута. А! Брато ми скара къла. О, ей това тука ме кефи. Тука коси... Аааа! Аз съм. Да, монстъре. Виж къде съм, бе, момче. Педо ме уби по толкова як начин, обаче. Добре, монстъра определено няма как да го видят, брат. Мисъл, вижда се само един плосък гъс. Ти се сливаш с кабелите, като паяк си. Затова съм застанал там. Къде си? Ела да влезем в един от шкафовете. Аз съм най-отгоре. При полицейската кола. Оп. Ето тук по книжките. О! Човек! Има Междузвездни войни! Ето го Йода! Ми то аз като съм Стич съм почти като него, само дето не съм зелен. Аз съм в един шкаф. Чакай сега, кой има тука? Това ми харесва. Кока-кола? Не. Къде не си, обичам бе, кола. Елата на рафтовете. Но аз съм на рафтовете. Аз съм на монополито. Къде сте? Аз съм на рафтовете. Бъде. Аз съм във вентилацията. Явате при мен. Как се влиза във вентилацията? Някой рафтовете. Да, знам аз. А, идам, видях я, идвам аз. Там съм. Къде си? А, вие сте грешна вентилация, може би. Чакай, той има няколко ти етажа. Брат, аз не мога да слязах след като съм най-отгоре. Аз съм на най-долния етаж. Аз съм може да се кача нагоре. Можеш, изтрай се, Коце, стой! Ето се. Уи! Ето го, монстър идва! Лети! Той е с дебелото създание. Монстър, разбирахме се. Аби защо падах? Как паднах? Нали това уж задвижваше? Добре, горе съм. Аз ето тук ще левитирам въгъла. Монстър, виж ма. Брат, ти нали, защото си много малък и няма да те видят. А, искаме и тук, и тук. Идеално. О, човек, тук има телевизор. Ето тук ми е добре, момчета. Чакайте, идваме сега някога. Мадагаскара, здравейте, приятели. Чай това докъде води? Къде сте? На едно много яко място съм аз. Аз се върнах и не мога да... Къде да отида? Чакай. А, качих се на последния, стой. На кой рафт си? На последния. Това педо ли е, бе? Това е педо! Що е толкова черно, бе? Не се е капало! Да, помисли, че е скин! Помисли, че е скин на някой бедет бяга! В един шкаф, дето е Мадагаскар.
А, идвам, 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 стой, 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 стой. А, и педото обаче. Идвам. Така. Чай са. Къде Мадагаскар видя, бе, брат? Някъде тук трябваше да е. Ето, здравей. Вишела. Омага. Идвам. А, това го знам, това го знам, аз се катерих по той. Дами и господа, това ще е кросовър между Пинко, Розовата пантера и Мадагаскар. Ла, тук отдолу има дупка? Ох. А, това момиче ми танцува. Да, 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 знам го това място. И аз го видях. Това място ви всички го проверяват. Ники Пиштова ми даде 2000 точки лов за тебе, брато. Аз бих му казал не Пиштова, Ники Усилвателя. Коце, от другата страна има по-добри места. Ей, тука, да, до колите. Аз с това розово бърче се отличавам, тече. Теди Иванов, още 1000 точки! Лов за тебе, брато! Ужас. Мали? Вие сте решили да ме затрупате от точки обаче този път. Има едно бъгнато място, където ако паднеш не можеш да излезеш, ела да ти го покажа. Е, направо да паднем там. Ей, тука. Падай. А, има едно момиче. От тука няма излизане. Еми, начи, ами това е добро кът сега, защото ако пейлото саметни тук, то после не му излезе. Да. Деца ми къде ще се саможертвам за друг. Той реално не би скочил тук, за да ни убие, освен ако не остават 3-4 секунди. Чай да не говоря много. Добре, оцерах. Мали! Това педо ли беше отгоре? Не беше, стича. Окей, днес беше 50 на 50. Паднах се педо, но картата беше гадна и не успях да убия много хора. Успях да оцеля и няколко пъти и освен това бях убит. Доста гадничко няколко пъти. Надявам се все пак епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!